Здравейте на всички! Добре дошли отново в кулинарния канал Без престилка, но с точилка. Аз съм Краси и днес заедно ще си приготвим още една любима закуска, а именно питки с сирене добруджанки. Започвам с приготвянето на рецептата. В купа изсипвам 3 яйца. Добавям една равна чайна лъжичка сол. Може да увеличите количеството на солта, ако сиренето ви е по-безсолно или според вашия вкус. Добавям и 220 грама кисело мляко, както и 100 мл олио. Разбърквам всичко това с телена бъркалка до хомогенна смес. Пресявам и брашно. Общото количество е 400 грама. Добавям го на 2 пъти, като към втората част прибавям и пакетче бакпулвер от 10 грама. Разбърквам с силиконова шпатула. Такава е гъстотата на сместа. И сега остава да добавя натрошено сирене. Аз слагам 230 грама. Може да добавите малко по-малко или малко повече, според това как обичате да хапвате питките с сирене. Отново разбърквам с шпатулата, докато се разпредели хубаво сиренето в цялото тесто. По принцип може да добавите сиренето и по-рано, преди да сложите брашното, но по мои наблюдения, когато се сложи накрая и се размеси, остават хубави бучици и после в питките имате съответно бучици сирене. Иначе ако е по-меко, може да се разпадне и да не се усеща така добре в готовите питки с сирене. Също така може да използвате и сода бикарбонат вместо бакпулвер. Но ако не обичате вкуса на содата, ползвайте този вариант, който ви предлагам, с едно пакетче бакпулвер. Както видяхте, тук няма месене, изцяло се бърка тестото. Виждате как се получава. Лепкаво е, но в същото време добре се събира на топка. Точно така трябва да се получи. Фурната вече загрява на 180 градуса, средно ниво на решетката, включен горен и долен реотан. Аз ще пека без вентилатор. Ако печете с вентилатор, то времето за печене ще бъде малко по-кратко. И сега започвам оформянето на самите питки. С намазнени ръце откъсвам топчета. Може да избирате тяхната големина. Моите ще бъдат с размер на малка мандарина. Оформянето е много лесно. Ето така изглежда една малка питка. Подреждам в тавата на фурната, която съм заслала с силиконова подложка. Може да използвате и хартия за печене. Оставяйте разстояние между отделните питки, тъй като бухват и увеличават обема си. По същия начин продължавам с оформянето и на останалите питки. Както ви казах, много е лесно и бързо. От тестото при мен се получиха точно 20 такива питки. Сега може да направите малки дупчици отгоре с пръст и да сложите по парченце масло или да намажете отгоре с жълтък, смесен с малко количество прясно мляко, както ще направя аз. Слагам питките да се пекат във вече загрятата фурна, както ви казах, на 180 градуса и пека до готовност и златиста коричка. Питките вече са готови. При мен времето за печене беше точно 30 минути. Вие, разбира се, наблюдавайте и по вашата фурна. Така се получават лъскави,
добре изпечени, много меки и ароматни. Ако добавите в тестото по-голямо количество брашно, ще се получат по-високи, но в същото време отвътре ще са по-збити, а ще видите, че така отвътре са меки, крехки и сочни. Така че препоръчвам ви този начин на приготвяне, който е и по-лесен, без месене. След малко ще разчупя една питка, за да видите и отвътре как са се получили. Показвам и отблизо. Много меки питки се получават. Добре изпечени. Както ви казах, много сочни отвътре и крехки. Много меки и апетитни. Виждат се и парченца от сиренето. Ще се радвам да се доверите и на тази рецепта и да ги приготвите вкъщи. Ще зарадвате своите близки. Приготвянето не е никак трудно. Не се меси, не изисква време. Така че ще се радвам да опитате рецептата у дома. Ако не сте се абонирали за канала без престилка, но с точилка, то може да го направите. Даваме все повече, ще си споделяме и занапред любими и вкусни рецепти. Чао от мен!